Ciò di te lista na starata lipa svoje tu štastie večno sami blenu. Среща втория албум. Първия беше жесток, сега втори. Какво е различното? Голямата разлика е, че първия е така тържество на мелодията, тържество на музиката на Деди Йоши. Но, както естествено е ясно, той е патриарх на българската танцова и забавна музика, патриарх на българската странна музика, ние го наричаме поп. Това е винаги в изключително симбиоза с красивия текст. Този албум вече е с много уважение към текста, към хората, които са писали стихове или текстове за песни на Йосиф Цанков, или такива, по които той е правил музика. Специално внимание отделено на текста, цялата музикална картина, която сме нарисували, всъщност цели да изкара на преден план магията на текста. Естествено, в симбиоза с музиката, но определено цар на този албум е текста. Моя сън и светът заспива в тая нощ красива, само песента литна в нощта иде пак при мен. Тоест, този албум ще се пее повече. Това не знам. Опитахме се да постигнем така една доста интимна, доста задушевна атмосфера, която се налага да всички да се смирим. И даже сме се опитали, едно от най- може би опасните неща беше това, че се опитахме да избягаме от тази победоносност, която той получава в така поп, да кажем, фестивалните си песни. И всъщност оставихме нещата много кротки, много, много задушевни, без никакви излишни емоционални изблици. И в този ред на мисли, може би си права, защото може да го запее всеки, независимо от гласовите му данни, но същевременно пък трябва да има сърце да чуе текста и музиката. Миналият албум излезе някъде октомври миналата година, да. Този сега вече на пазара ли е? Този сега от момента вече е на пазара. Мисля, че до 2 или 3 дни ще е по всички онлайн платформи. От днес може да бъде закупен под формата на код, който дава възможност да влезете в Bandcamp и да получите така бонус изданието, защото в първите 200 копия има 3 бонус трака, които са изпяти от моята дъщеря Йосифа Стоянова, правнучка на композитора. В оригиналния албум ги няма, но пък ще има на промоцията, но пък вече подготвяме втори албум, тъй че нещата са много навързани. Тоест ти ми отговаряш горе-долу на следващия въпрос. Да. Кога е следващата ни среща? Следващата среща ще е съвсем скоро по друг повод, но пак ще има включено творчество на дядо ми. Това ще бъде промоцията на албума на Brass Village, която е на 29 юни, пак тук, в която сме включили Страшно обичам жените. Страшно обичам жените. И когато луната изплува. А пък след това ще си дам малко почивка, за да може най-накрая всичката музика, която издадах тази година, която ще стана в 4 албума, да започне да получава своя живот. Но тъй или иначе съм се замислил над солов, джазов, разбира се, проект. И към втора част на Онзи вятър от първата среща с биг бендовите аранжименти, както и втора част от албум, която вече е в подготовка. Тъй че съвсем скоро мисля, че ще се видим пак. Стой така, стой така, нека тя да ни свети, нека тя да ни води в лес. Може би ще намери вълшебното цвете. Звездата на
представиш из България, да го видят повече 100% фенове. На първо място мисля на 16-ти този месец да го представим в Русе. Оттам нататък навсякъде, където срещнем достатъчно гостоприемство и така любов към музиката на Деди Йожи, защото, както така и преди малко, целта на цялата инициатива Срещи с Деди Йожи, от която този първи албум, първата програма за секстет, програмата, която правих за 4 тромбона, това е в областта на камерата музика, имат за цел да достигат максимален брой сцени, за да може, колкото се може повече, да се слуша музиката на Деди, защото тя е любов. На добър час от целия екип на БГ Радио. Много благодаря. Една малка дъждовна звезда.